Тежък и напрегнат телефонен разговор, канцлерът на Германия Ангела Меркел е настояла пред премиера Бойко Борисов България да приеме обратно бежанци. Министър-председателят ни обаче отказал категорично с аргумента, че позицията на страната ни е изразявана нееднократно преди, по време на европредседателството ни и след него. Това съобщиха за труд отлично информирани източници, близки до Министерския съвет. Разговорът е проведен тези дни, потвърдиха лаконично от правителството. В прав текст Ангела Меркел настояла пред премиера Борисов страната ни да започне да приема обратно мигранти по примера на Гърция. Позицията на България остава непроменена, категоричен бил Бойко Борисов. Южната ни съседка ще приема обратно хората, които са влезли на територията на Европейския съюз чрез споразумение през нейните граници. Според действащите правила за миграцията на Европейския съюз, молбата за убежище трябва да се разглежда от властите на страната, в която първо е влязъл беженецът. Министър-председателят обаче е припомнил на немския канцлер, че нееднократно е настоявал Европейския съюз да дава средства за ограничаване на горещите точки с временни центрове в държавите близки до района на конфликт. Петното от разлива до Созопол, причинен от потъналия преди 97 години кораб Мопанг, сякаш се е изпарило. Няма ги и боновите заграждения, които са го ограничавали. Затова алармираха туристи в неделя. Литовниците са притеснени да се къпят, защото подозират, че корабното гориво се е разнесло из залива. Мазутното петно не застрашава туристите. Събрахме голяма част от разлива, останалата се изпари или във вид на топчета потъна на дъното. Така експерти се опитаха да успокоят духовете в неделя. В края на август горивото от кораба ще бъде източено. Предстои процедура, при която да се избере фирма-изпълнител, каза пред труд Живко Петров, изпълнителен директор на Агенция Морска администрация. За сега вариантите са два. Две фирми от Варна имат необходимата технология да източат мазута, но е възможно да се яви европейски изпълнител. Освобождания засипана спешна помощ в Пловдив Жегите, повечето повиквания са за инсулти и инфаркти. 7 екипа обслужват града през деня и 6 нощем, за да са по-мащабни, са позиционирани в различни точки. Един е в центъра и два в кварталите Траки, Кючук Париж и в окръжна болница. Приемаме около 120 сигнала на денонощие. Приоритет са животозастрашаващите състояния. По стандарт трябва да стигнем до адреса до 20 минути, но заради трафика и ремонтите в града понякога се случва да закъсняваме, обясниха от спешна помощ. Оттам се оплакаха, че част от сигналите са за леки неразположения. Подавали ги предимно пенсионери, които обикаляли в горещините по магазините да търсят по-ефтини стоки и вдигали кръвно. Вместо да отидат при джипитата си, предпочитали да разкарват линейки, за да им мерят кръвното. ЧЕС Разпределение България въвежда защитни стикери за превенция срещу манипулация на електромерите, съобщиха от пресцентъра на дружеството. Стикерите се залепват върху средствата за търговско измерване в допълнение към пломбите, като имат три нива на контрол и множество защитни елементи. Това прави фалшификацията или незабелязаната интервенция върху тях практически невъзможна. Стикерите са изработени по технологии от най-ново поколение и прикриването на нарушението на целостта им е изключено. В тях са закодирани елементи, които не подлежат на фалшификация и се виждат само от експерти с подходящо оборудване, преминали обучение за оценка на автентичността и целостта на стикерите.